Защитени местности. Странджанска горска пътека. Природата е най-голямото богатство на Малко Търново. Общината изцяло попада на територията на Природен парк Странджа. Създаден е през 1995 година, за да бъдат съхранени природните и културни дадености на планината и свързаните с тях традиции и поминък. Тази най-голяма защитена територия в България е и една от най-ценните европейски защитени територии. 5 резервата заемат една 20-та част от площта й. В община Малко Търново са включени резерватите Витаново, Средока и Лопушна, който е част от световната мрежа биосферни резервати „Човек и биосфера“ на ЮНЕСКО. В зоната на резерватите се забраняват всякакви дейности. Ето защо любопитните туристи могат да посетят обособените на територията на общината защитени местности Велека, Рудиново, Докозак, Парория, Кривинизово, Босна, както и обявените природни забележителности, където безпрепятствено да надникнат в дивото богатство на планината. Една от най-атрактивните защитени местности е Докозак. Обхваща красив карстов район в близост до село Стоилово при река Докозак с изключително привлекателна и впечатляваща природа, река с водопад и бари за пране на тъкани. Можете да я посетите, минавайки по туристическия маршрут Странджанска горска пътека. Това е първата разяснителна пътека в природния парк, с модули и табели с интересна информация за биоразнообразието. Тя се стопанисва от дирекцията на Природен парк Странджа и започва на около 200 метра преди водопада Докозак, вдясно от пътя Малко Търново, село Стоилово. Местността Докозак, в която се намира и едноименния водопад, е обявена за защитена през 1991 година и обхваща площ около 5 хектара. Тук, освен красиви карстови извори и водопади, се намира и единственото в България компактно находище на кримски чай, който е застрашен от изчезване вид. Можете да се насладите на студената и бистра вода, на тишината и на красотата на природата, както и на най-старото дърво в района – 550 годишен дъб Благун.